Рано ранила млада Румена, да, надарена със сила и здраве. От слънцето първия лъч да приеме, там сред вълните на брега на морето. Много преди този миг да настъпи, в тъмнината остана задълго момата, да почисти от килера дълбоко в душата, закътани, скрити, нерешени делата. Да открие мечтите, да си спомни, че има, да пее от радост с думи магични и звучни, да учи децата да знаят и помнят, да почита предците и благодарна пред Бога да бъде, за всеки дъх, за капката дъжд в океана, за морето и всеки приказан изгрев, за здравото тяло, за светлината в душата, за корена вечен, за земята магична, за духа непреклонен. Тогава накрая с коси посивели ще вижда изгрев в душата на всеки.